Здравейте хора, аз съм Суки и днес ще снимам клип PvP. Имам някои неща. И аз бих някой. Той е до мен е Danger Slide. Взехме. Тъпи, айде. Аз съм с Full Short сега. О, какво е това? Имам два кукълчета. О, отиваме Warp Crate. В Warp Crate можете да спечелите неща с този ключ Umbra King 10. Дано да има късмет, Къде ми отиде този ключ, бе? Фари, бе. Как ми лаги. Danger Slide? Да. Тук си. Ох, как ми лаги. То сервер предпочитам, че много лаги. Може да е от клипа, но на мен много налаги. Ком са пан 32 голд блока? Апа има ком са пана? Абе, стига, бе! Добре. О, не. Този клип ще е кратък, само ще ви покажа Warp Crate и моята къща. Още не е довършена, но надявам се да стане хубава. Тук става тея. Паднем за 20 блока. Не знае. Голд ли са падна, май? Така нещата, яки са. Довиждане, хора. Danger Slide, ела до мене в къщата. Айде! Тук съм. Ял до мене, бе! Довиждане, хора. Аз съм... Абонирайте се за мен. Довиждане.